програма повече ще ви интересува първо за борба срещу вароатозата с 2 милиона 200 хиляди лева, вече за физико-химичния анализ за 55, по мярка за закупуването на кошерите за пчелните семейства и за пчелните майки, и там общият размер на парите, с които ще се борави в този прием, са 1 486 хиляди, като е разбито на дейности за първите две дейности, за новите кошери, за купуването и за поддържане и увеличаване на броя на пчелните семейства, по 540 е по прилагане на програмата. Миналата седмица там също ведно с приема заповедта бяха обявени лимитите, за които може да кандидатствате в зависимост от дейността. Тези лимити, когато се покрият всичките, предполагам, че всички ще играете, така да се каже, на максимума на лимитите, който е обявен от изпълнителния директор на фонда. За зависимост вече от всяка една мярка имаме различен процент на финансиране от те одобрени разходи, които са пък по лимити. И по първата мярка за техническа помощ за пчелари и сдружения на пчелари, тук финансовия лимит, финансовата помощ е 100%, като за всяка една година от действието на програмата, макар че тези цифри едва ли вълнуват като цяло, но хайде да ги кажем, общо всяка година може по тази мярка по 400 хиляди лева. 100% неодобрения разход можем да имаме и междинни плащания. След това, дай на последващи. Така, на борбата срещу вароатозата по същия начин може да си кандидатствате, да си купите препарати за борба срещу вароатозата, също има лимити. Ако искате, може да ги кажем, защото аз съм я написала тази заповед отзад, най-отзад, тя е новата от 8 септември. Октомври обаче, тук имаш грешка, тук е 8 октомври. Съвсем скоро бяха одобрени. Така че лимити, например, третиране на едно пчелно семейство с препарат Варостоп, 1 брой 2 лева. След това едно пчелно семейство Екостоп 6 лева и така нататък. Всички тия лимити може за тях, само до тях да се одобрят разходите, които правите за закупуване на препарата, а вече самата субсидия, самата финансова помощ е 50% от одобрените разходи. Тук за физико-химичния анализ по същия начин са ви дали по кои показатели, кои са допустимите кандидати. Финансовата помощ тук, за разлика от предните, е 80% от лимитите, които имаш отново по мярката и те са изброени. Тук, например, по показател хидроксиметил, фурфулол и така нататък 20 лева. Не сме ги изброили нарочно, защото те са в заповедта, мога да оставя на всеки да си я гледа както иска. И вече тази мярка, която е по-интересната, мярка Г, мярка за подкрепа и подновяване на пчелните кошери, знаете, че тук имаме така наречената демаркация или разграничение с програма за развитие на селските райони, в зависимост от кошерите, които имате. До 150 и над 150 отиват в селската програма, където според мен лично действително изискванията и условията и субсидирането е доста по-добро. Значи за закупуване на нови кошери, подмяна на стари негодни, които са или за увеличение на пчелина, знаете ги, предполагам, няма да ги изброявам, но моделите кошери, така както са одобрени в наредбата, с съответните изисквания към всеки един модел, който ще бъде одобряван. След това, да, казахме, че не може да имаме тук за кандидатстване повече от 150 броя пчелни семейства и също така не може да бъде подпомаган и той, който си прави кошерите, т.е. за производството на кошери. И трябва да притежаваме минимум 20 пчелни семейства към датата на кандидатстване, т.е. за сегашния прием всички тези условия си важат. На следващия слайд казваме, че имаме и от 20 до 50 пчелни семейства налични. Към дата на кандидатстване ние заявяваме закупуване на нови кошери и не можем обаче да заявим повече от тези, с които разполагаме
разполагаме към момента, към датата на кандидатстване и са ни налични. Сега ясно е, че пчелина трябва да е регистриран или пререгистриран като животновъден обект, това е ясно, и че трябва да се осъществява ветеринарно-медицински контрол. След това отиваме на финансовите условия. Тук при закупуването на нови кошери казахме лимитите, че са дадени в тази новата заповед. Тук обаче размера на финансовата помощ е 60% от тия лимити. Цялата идея и разбирате. Тоест първо е на лимити, после е на финансова помощ. Не се дава всичко. И също така знаем, че в зависимост от дейностите, ако не достигне бюджета, на една от мерките се прави редукция със съответния процент за всички, за да вземат всички. А пък при закупуването на кошерите имаме критерии за подбор, които критерии за подбор с последните изменения са вече 7, а не 8. Защото критериите за подбор, после ще стигнем до тях, да, има там, но те са много важни, да, защото, да ви кажа, тези критерии за подбор се наложиха поради това, че във всички държави има този проблем, много интерес от много хора, а пък няма толкова пари. И преди беше първи по време подал, който там преваря, се изтрепите да висите на опашки, сега вече се гледа дали покривате все пак някакви приоритети. И вече ако има с еднакъв брой пък точки получили, тогава пък се гледа кой по време първия подава, за да може да влезе в лимитите в бюджета, който има отпуснат. Ето ги казахме на първия слайд, бюджетите, паричките за всички. Дай натам. Критериите за допустимост вече за увеличаване броя на пчелните семейства също са изборени, същите са като предните. И за пчелните майки по същия начин. Това са изискванията по всички наредби, които предполагам вече ги знаете за ветеринарните изисквания, за регистрация на животновъдните обекти. Сега тук финансовите условия, отново да ги повторим за всеки случай. По първата дейност са 60%, по втората дейност за купуването там на отводки е в размер на 70% и вече за третата също е 70% от одобрените инвестиционни разходи, които са по лимити. Ето тия точки, за които говорихме, такива, които въобще не са кандидатствали, очевидно ще искаме най-много да ги подкрепиме. Пчеларската програма, 20 точки. Такива, които са кандидатствали и са си извършили всички разходи обаче по договорирана финансова помощ по предходни години по националната пчеларска програма, получават 10 точки. Ако имаме и квалификация в областта на пчеларството, която със съответния документ се доказва 10 точки, северо-западния район, който тук явно няма да ви интересува, т.е. не взимате точки, 10 точки. Когато кандидатстваме едновременно за кошери и отводки, 10 точки. И когато е регистриран земеделския производител, нашия кандидат по пчеларската програма, да за повече от една година, считано към дата на кандидатстване, 15 точки. Опита, който има 3 години опит, 10 точки ни носи. И сега да вмъкнем, че има възможност за кредитиране. Ако вие имате, изпълнявате, подали сте такива проекти по мярка Б за буратозата и по мярка Г, която е за закупуване на кошери, пчелни майки и така натам, фонда допълнително, за да си изпълните проекта, може да ви предостави кредит в размер на до 95% от размера на полагащата се безвъзмездна финансова помощ, както са ви изчислили, одобрили по съответните мерки. И разбира се, имаме договори за това. Сега аз, понеже това за пчеларската програма малко или много вече всяка година го правите, чак толкова много неща няма, освен че ще има прием и той тече, имате още 2 дена, който не е знал, вече знае. Там е едно заявление, реда за кандидатстване не е толкова труден. По-скоро искам да обърна внимание на следващите слайдове, защото за тях се говори изключително малко в България. Все едно нямаме такава опция, но всъщност ние имаме такава опция. Другите държави добре си я ползват, взимат си пари и не разчитат само на пчеларската си програма. Значи има една мярка в програма за развитие вече на селските райони, говорим,
която се казва мярка 9, признаване на групи и организации на производители. А тук въобще не говоря за пчеларски сдружения, за съюзи, които са много, нали, знаем всички. Вие, нали, сте също така. Тук си говорим за бизнес, тук си говорим за търговци, за такъв вид групи и организации, които излизат на пазара и казват, ето аз предлагам едно и също качество, показатели, на еди си какво количество, на еди си каква периодичност. Аз имам пазар, искам да, всъщност вие нямате пазар по-отделно, обаче заедно искате да продадете, за да изкарате повече пари. И също така, през тия групи организации на производители имате много по-голяма възможност за модернизиране и за инвестиции, което, ако сте сами, няма да може да го направите. Преди 2 седмици, понеже аз, така, моят партньор са Unicredit Bank, помолих да поканим един италиански кооператив, такава група и организация на производителите. И трябва да ви кажа, че съм доста впечатлена тия хора как правят пари. Тоест максимално се възползват от всички фондове, които са за тия кооперативи. Въобще никой не мисли сам да се оправя поединично, всички заедно си бутат и вземат един доста сериозен пазарен дял за своята продукция, макар че те нямаха метър, разбира се, а имаха месо, зърно, плодове и зеленчуци, ма си имат и собствени кланици, защо работата много добре развита. Тия групи производители и организации на производители казахме, че са всъщност самостоятелни юридически лица, т.е. търговци, които са регистрирани като събирателно дружество по търговския закон или като ООД по търговския закон или като кооперация по закона за кооперацията. Обаче всъщност кооперация и кооператив, нали, трябва да правим разлика. Членовете на тази група може да бъдете вие като земеделски производители, в случая произвеждащи мед, отглеждащи пчели. Регистрирани по наредба 3. Всеки един производител може да членува в една група или организация за всеки продукт, който произвежда. Значи, ако гледаме пчели, сме в едната, ако гледаме плод и зеленчук, сме в другата и така, зърно трета, ако имаме от различните, разбира се. Много е важно да кажа, че групата в себе си включва минимум 4 души. И понеже ние в България не си вярваме, аз очаквам наистина да има повече групи на производители, където все пак на 4 може да се доверим, пък освен някакви наши хора, както винаги става, правим група ООД 4. Важното е обаче нито единия от тия 4 да ни контролира с повече от 40% другия, т.е. от правото на гласата с ООД, но вие примерно сте си физически лица, така че гледа се свързаността по закона за малки и средния, не е роднинската свързаност, не е братя, сестри, братовчеди, така може. Братовчеди може, по роднинска всякаква линия може, но не може да бъдем по закона за малки и средни, където вече говорим за контрол върху взимане на решенията, дялове и така натам. И какво? Има... Така, решаваме, че примерно тази идея много ни харесва. Първо, маркетингова гледна точка, от пазарна гледна точка. Ако пък вземе да ни хареса, може да ни дадат и пари. От тази мярка 9, за която ви казвам в програмата, организацията, само да вметна, е същото, само че 6 души. 6 души правят организация минимум, когато се съберат усилията да продават, да произвеждат заедно. Тези групи организации могат да получават субсидия по програмата в размер на 10% от стойността на реализираната през групата или организацията продукция. Значи колкото продадете, 10% от нея, общо колкото продадете, но не повече от 100 000 евро на година. И така в рамките на 5 години. 5 години, колкото продадете, 10%, но не повече от 100 000 евро. И италианците това правят. Общи линии, това си го правят, защото тия пари, като ги вземат като субсидия, могат да се правят да искат наем, да си плащат там, да си водят сделките, да платят на менеджер. Каквото искат могат да се правят. Те са за съществуването на групата или организацията. Сега за групата, за да ви
признаят, и за да получиш такава субсидия, първо трябва да го признаят като такава. Това се прави от министъра на земеделието. После чакаме прием по мярка 9 на фонд земеделие. Пускаме заявление на фонд земеделие с документа, че сме признати от Министерството, един бизнес план, който се прави по години, колко всеки един ще произвежда от вас. Ние му правим бизнес плана, как ще изглежда, колко ще се продава и така нататък. Обосноваваме го добре. И най-накрая ви се дава тази субсидия, като изискването за групата е минимум 25 000 лева да минава през групата от членовете. Във вашия случай всеки не е длъжен да се продава цялото количество, което е произвел. Не е длъжен. Обаче ако си зеленчукар или овощар, всичко трябва да мине през групата или организацията. За организацията минимума, който трябва да мине като реализирана продукция е 50 000 лева. Това е разликата за групата и за организацията. И вече пак имаме приоритети. Значи, ако ти дойдат в приема по мярка 9 проекти на животновъди, на зърнопроизводители, защото зърнопроизводителите винаги много бързо се усещат, много бързо правят веднага група организация и са готови. Но те ако дойдат или дойдат плодове, зеленчуци, или пък ако поне 50% са млади фермери вътре в групата или организацията, ако си заложите някакви агроекологични такива дейности, които ще прави групата или организацията, тогава те са с приоритет и минават преди всички останали. Тоест това са пак критерии за подбор. Ще има различни точки, които точки ще ги измисли Комитета по наблюдение на програмата. И казахме вече това. Дай на следващия слайд. Групата и организацията на производителите, по-натам ще видите, че ако се кандидатства с нея по мярка 4.1 или по мярка 4.2 преработка, има определени приоритети, които ако кандидатстват сами няма да се случат. И размера на проекта е по-голям, и субсидията, и точките ще мина после натам и ще ви го обясня. Сега да видим каква друга опция имате. Значи тук пчеларска програма, групи организации на производители, селската програма. Има едно ново направление, което сега в момента Комисията Европейската го разглежда. Нашите хора от Министерството го пратиха и те сега ще го гледат като нова дейност. Нямаше го до този момент. Това се казва в мярка агроекология. Сега аз не знам колко от вас горе-долу с агроекологията са наясно. Какво е агроекологията? Агроекологията преди беше мярка 214 и в нея беше биологичното пчеларство, например. Нали? Така. Сега биологичното въобще растениевъдство, пчеларство или каквото и да е си е в отделна мярка. Не я гледаме. В момента гледаме агроекологията. В агроекологията е сидбообобщението, за което сигурно много сте чували. След това вътре имаш, например, да правиш затревяване в междуредия при трайни насъждения или лозя и ти дават пари. Тук също, ако имате случайно, смятам го, защото нали, за пчеларство си говорим, ама и за други субсидии може да си говорим. Например, ако имате земи, които не става нищо от тях, не става ни за нива, ни за пасище, за нищо. Но по начина на трайно ползване, т.е. в скица се води, че е нива. Тези земи може, ако за нищо не става, няма да правим трайни насъждения, няма да гледаме зърно, няма да го, нищо друго не става от него за добив на каквато и да е продукция, да се направи, ако почва да е подходяща, пасище. И тук ви даваме колко 60 лева на декар. Да превърнете тази земя за нищо дет не ви служи в пасище. Като там не се искат животни. Не както сега нали, написаха закона, че който е взел общинска и там каквато и да е земя трябва да има животни и така нататък. Това не е така. Това най-добре е да са си ваши земи, които за нищо не стават. Се чуете какво да ги правите, ми е 60 лева на декар за пасище. Ако става там, ако може да сложите дребна смес. Там и ние агрономи са подписват, че правят план за контрол на почвената ерозия, че всяка година ще задревяваме и с това нещо във фонда е така. Тата нова дейност се казва за отглеждане на медоносни растения. Сега ще кажете ми, тя пак е за зърнопроизводителите. Ми в общи линия така. Защото тук се дават пари на зърнопроизводители, които отглеждат по един списък от култури едногодишни медоносни растения.
значи слънчоглед, рапица, още ти бяха сложени едни много супер безизвестни растения. И там се дава обаче на този зърнопроизводител, ако е поканил в своето стопанство на еди си кои земи, пчела като вас, който там да му опрашва растенията и по този начин може да вземе, значи тази сума, която е казана, не е окончателна, не е сигурна, защото Брюксел не е окончателна. Но това министър Грудев го споменава на едно място, че май са 28 лева на декар. Сега вие като получите такава покана от зърнопроизводител за едно такава направление, вече трябва да ви говори какво трябва да се прави. Специално по тази мярка. Защото очевидно, че вашите колеги ще трябва да работят с вас. Иначе няма да могат да вземат тия 28 лева на декар. Като вече има изискване, бенефициента, т.е. зърнопроизводителя, отглеждащ тези едногодишни медоносни култури, да подсигуряват спазване на норма на паша от минимум 0,5 хектара на пчелно семейство. Косене, паша, прибиране на медоносните растения след 30 септември. Това са изискванията към тия, които ще кандидатстват. Също земеделските стопани, кандидатстващи за подпомагане, трябва да отглеждат поне 3 от тия, които са в списъка с медоносните растения, като площта на културата с най-малка площ не трябва да е под 20% от общата площ, заявена по дейността. Такива изисквания има. Дали ще минат? Аз смятам да. По-скоро Брюксел няма да има против да има такава дейност. На следващия слайд. Тук почти не ми се говори, защото биологичното пчеларство е по принцип доста трудно, ако го правим както трябва. С отстоянията му там, с пръсканията, знаете много добре, трябва да имате договор с сертифициращ орган, контролиращо лице, което ви прави инспекции. Пишете едни сертификационни писма до фонда, че всичко ви е наред. И се надяваме, че ако дойдат да проверят, нали всичко е наред. Малко с насмешка го казвам, но просто нали, това са обстоятелствата, аз съм реалист човек и не ми се говоря тук да ви надъхвам за биологично пчеларство. Ако можете да го направите, правете го. Тук субсидията е 25 евро на пчелно семейство. Вие само си знаете какво ви коства да поддържате пчеларство с сертификат. Сега, който има пазар, разбира се, навън, както отиде един биомед в Австрия или в Германия, там си искат биомед, там не си искат по документ биомед, не си искат биомед хората и са готови да дадат пара по-сериозна. Нали, на фона на която тия 25 евро на пчелно семейство може и да не е толкова интересна, но все пак съм длъжна да ви го кажа като опция. След това, значи това е по мярка отделно 11 биопчеларство, не е тази 10 агроекология, за която говорихме. След това отиваме вече на инвестиционните мерки, които освен по пчеларствата, казахме, могат да се случат и по програма за развитие на селските райони. И виждате, че тук могат да ни бъдат кандидатите отделните земеделски производители, както и групи организации на производители, за които казват, че трябва да имаме признаване и които могат да се взимат субсидия 10% от стойността на реализирането, но не повече от 100 000 евро на година. Сега имаш регистрация на Лигата за земеделски стопани. За юридическите лица трябва да се докаже доход от земеделска дейност. В нея се включват и субсидиите, които се получават. На следващия слайд. Като всъщност тук пропуснах много важно изискване, трябва да имаме минимален стандартен производствен обем от 8000 евро, което означава по таблицата, която е към наредбата. В зависимост от това дали гледаме пчели, дали гледаме малини, дали гледаме там зърно, вошки и така натам, си има изискване как се получават тия 8000 евро на декари спрямо добиви. Просто то си е една формула, която фонда си е заложил по тази таблица. Специално за пчелите беше 126. Искаме 150 да има минимум. Да. 4, значи 150. Значи 150 го гледаме, защото в таблицата е 126 пчелни семейства. След това казваме, че допустимите разходи, тук за какво може да се кандидатства, може да се кандидатства за абсолютно всичко, което ви е нужно за отглеждането на пчелите.
абсолютно всичко, което може да се сети. Съхранение на медуса. И за съхранение на меда, сега точно тук колегата му подсеща, има известна разлика между миналата 121 и миналата 123 и сегашната 4.1 и 4.2 преработка, която между другото преработка, за който се интересува после, може повече да поговорим, защото имаме прием, който ни предстои на 23 ноември. И честно казано, ние виждаме, че има доста голям интерес към преработка. И няма много време, за съжаление, който иска да се подготвя да го прави, но става въпрос, че преди преработката на земеделските производители, преработката си беше в 121 собствена преработка. Сега това всичко отива в 4.2 преработката, където миналата седмица излезе наредбата и там наистина нещата станаха много сериозни. Значи там ще ви кажа после какви са разликите, но не както преди. Тоест, ако решите да се преработвате, да правите каквото и да е в преработката, критериите и въобще изискванията са доста завишени. Да се върнем на 4.1. Финансовата помощ, т.е. одобрените вече разходи, казваме за това. Максимума на проекта е 3 милиона евро. Ако обаче кандидатства група или организация на производители, която може да си купите заедно техника, да си построите нещо, да си направите примерно някакъв склад за съхранение. Общо там в момента е 5 милиона евро, а не 3 милиона, както е 1 милион и половина, както е сега за отделен бенефициент. И отделно 50% ви е размера на субсидията, като финансовата помощ може да се увеличи последния начин. С още 10 на 100, ако сме млади земеделски стопани, тук слагам скоба, какво е млад земеделски. Вече не е достатъчно да сме просто до 40 години. Ами трябва да сме създадени преди не повече от 5 години преди датата на кандидатстване. Значи, ако си направите ООД, ако сте си направили ООД в 2010, няма да стане, защото сте доста преди кандидатстването следващата година. И просто не трябва земеделската дейност и самата фирма преди повече от 5 години да не е започнала дейност. Също така виждаме, че ще вземат още 10 на 100 интегрирани проекти, няма да ви говоря, защото и Министерството не знае какво е това. Интегрирани проекти най-общо е да комбинираме в моя проект по 4.1, да си сложа, освен че ще правя примерно ферма за отглеждане на крави, да си направя и къща за гости към нея, да дойдат едни деца и да гледат как се отгледат крави. Значи да комбинирам селски туризъм с инвестиция в фермата. Това е, но не са готови да го прилагат това в Министерство и затова няма приеми за такива проекти. Там 10 още процента, отгоре върху 50-те. Сега, когато кандидатстваме с група или организация на производители, още 20% към тия 50. Както виждате, предимствата за група организация са доста повече. 15% ако сме с био. Сега тук има брожения от вашите колеги, които са био. Може и вие да сте био, не знам. Но те казват, че вече не искат да бъдат такива допустими, като в смисъл за да вземат тия 15% отгоре върху субсидията, такива, които са в преход, няма най-вероятно вече да ги допускат. Ще бъдат само тия, които имат сертификат, че са био. Минали са си там прехода към биологично от конвенционално и само те да взимат тези 15%. Сега това ви го казвам, че се чува в кухнята, защото моя офис се намира точно в Министерството на земеделието, но е така, точно е там. И в общи линии всеки ден чувам някакви идеи, които им се въртат в главата, не са факт все още, но така вече горе-долу знам какво мислят да направят, мислят да сменят точките и райтинга и така ще минат после да кажа за тях. Както казахме, за 1,5 милиона евро е максималния размер. За земеделска техника си е 500 000 евро за един кандидат за целия период на подпомагане. Пак имаме точки. Значи преди точките влизаха в действие чак когато сме подали, одобрени сме и виждаме, че вече парата стига до някъде и тогава влизаха. Сега
още преди да стигнем въобще да гледаме проекта, трябва да видим дали е събрал точки. Тоест това вече става като условие за допустимост, въобще да влезеш, да те гледат и така натам. Сега знаете по 4.1, който мина приема, парите стигат към момента до тези, които са с 40 точки. Значи са събрали доста точки тук по тия критерии, които ще ви изброя. Очаквам да паднат малко точките, но доколко зависи много, защото много колеги се подвоиха и направиха крайни насъждения към био в преход. И според мен това до някъде им изигра лоша шега, защото не могат да го изпълнят това изискване според фонда. Значи, първо гледаме, ако сме имали проект по старата програма, 112 млад фермери, 141 полупазарни, тогава ни се дават точки. Също така, за инвестиции в сектора плодове, зеленчуци и животновъдство и етерично-маслени и медицински по 15 точки. Не сме сложили умишлено, защото сега първо да, промени не сме ги сложили, за сега даваха 15 точки, обаче примерно чуваме, че искат да ги дадат да станат 30 точки. Също сме подчертали в преход към био, че може би няма да остане, това също взима точки. Проекти с инвестиции, целящи опазване на околната среда, включително такива водещи до намаляване на емисиите, това почти неприложимо беше. Проекти в Северо-западен район, в такива, които са в необлагодетелствен район, тук има доста необлагодетелствени райони, така че биха могли да вземат приоритет. И също така, които са в натура. Енергийната ефективност, какво да ви кажа, там беше и ни фирми да правят и енергийни обследвания, и доклади за това, че вашето стопанство, как беше, не с повече от 5% се постига поне енергийна ефективност. Повишава се енергийната ефективност на стопанството, чрез примерно купуване на трактора. В общи линии така изглеждаше картинката на предния прием. Също така, които са проекти с ето тук вече насърчаване кооперирането между производителите, 8 точка, пак ви казва, че групи организации на производители взимат 4 точки. Значи едно, че взимат точки, едно, че взимат по-висок процент субсидия, едно, че размера им на проекта е по-голям и най-важното е, че те на пазара стоят по-добре. И според мен ние, ако това не го разберем в България, няма нищо да се промени. Просто ние държави, даже като им гледам програмите за развитие на селските райони, те направо са си написали, че ги дават на кооперативи. И много малък процент ги дават на единични такива бройки. Значи така се развиват по този начин, през тази форма. И на мен много ми хареса сравнението на този италянец. Той каза, кооператив си го представете като една кутия с инструменти. Нашите членове, съдружници, земеделски производители, един му трябва кредит от банката. Кооператива се явява гарант и казва, да, този човек наистина има на склад каква продукция и ние ще му я продадем, защото нали, кооператива продава. И банката му пуща кредит. Другия вика, трябва ми капково напояване. Кооператива кандидатства по 4.1, взимам от той капковото напояване и го дава за ползване. Трябват ми машини. Какво ти трябва точно? И това ми трябва точно. Кандидатства кооператива, взима го и му го дава за ползване. Просто искам да направя силос, да си държа, даже ми показаха силосите. Искам да направя каквото и да. Преработката за меда. Искам да го пакетирам, искам да му направя етикетчето. Този разход да ми подобри, защото не искам да го продавам така неугледен, нали? Домашен мед, буркана, хубаво, но вече пазара е малко по-друг. Потребителят търси други работи. Вие знаете какво в момента всички са луднали. Еко, био, красота, домашно, от Балкана, от фермата, от не знам какво. И това нещо също може да бъде подпомогнато от кооператива. Той да го направи и вие само да се възползвате. Разбира се, всеки според това колко продава през кооператива. Даже толкова не са важни дяловете. Колко дяла имаш в дружеството, никой не го интересува. Важно е колко продукция минава през кооператива. И това не е теки след едновремешното, нали, да кажем все пак. След това да отидем на
Преработката. Да кажа само, че по 4.1 следващата година най-вероятно прием ще има. Не, най-вероятно не ще има. Сега за 4.2, за която казахме, че сме 23 ноември, първи прием, бюджета за 4.2 за този прием ще бъде някъде около 100 милиона евро. Тук пак можем да кандидатстваме по-отделно, но може да кандидатстваме през група или организация. Сега да ви кажа, тъй като мярка 9 не е стартирала, очевидно вие няма как сега да отидете и да кажете не искам да тия 100 000 евро на година, защото то няма прием по тази мярка. Но с оглед на това да може да кандидатствате по 4.1 и 4.2 е предвидена процедура за признаване, по която не ви дават пари, но ви признават, за да може вие да кандидатствате и тук, защото имате интерес от по-високите проценти на проекти, размери и така нататък. Субсидия. Така че може по всяко време да ви бъде дадено признаването, то е много лесно, то е си едно търговско дружество, нали? Там няма кой знае каква философия, както се учредяваше на ООД, просто в устава различно пише, ако е плод, ако е пчелен мед, ако е каквото е като продукт, как се горе-долу режат отношенията между вас по отношение на продажбата заедно на продукцията. И пак, не върни пак Влади, значи тук казваме пак кои са недопустимите бенефициенти. Също така, тук вече субсидията не може да мърда от 50. Тук няма значение бил ли си, мил ли си, какво си 50. И тук да кажем все пак, че ако си голямо предприятие, макар че тук предполагам, че няма такива, тогава вече е 40 на 100 размера на субсидията. Има само една опция да вдигнем тия проценти с 10. Обаче тя за България според мен е невъзможна в този момент. Това се казва, ако ви е иновативен проект. И по-иновативен проект от Министерството за по-лесно са написали, че иновативен проект е само този, който има патент. От патентно ведомство. Значи то става неприложимо в един момент това нещо. Пак имаме критерии за подбор и пак са чувствителните сектори, включва се тук и пчелните семейства, имате енергоспестяващи технологии, стандарти за постигане, биологичните производства и тук има една много интересна нова точка, която се казва, че се получават точки на тези земеделски стопани, които преработват повече от 65% собствена продукция. Тоест, поощрява се производителя да си прави преработка и добавена стойност на своята продукция. Дават се точки за заетост, колко работни места, в зависимост от това дали сте съществували до момента или е нова фирма, са различни точки. И северо-западния няма да го казваме. Много важно нещо е, дай на следващия. Да, тези неща вече са нови, те ги нямаше в 123-та. Това, което се планира като размер на преработената, значи на суровината и на произведената от кандидата продукция, значи крайният ни продукт от преработката, трябва да покрива най-малко 50 на 100 от капацитета на подпомаганите активи. Защо се направи това? Защото ако си купуваш машини или правиш, най-вече заради машините е това, се окаже, че никога няма да ги натовариш с производствения капацитет на предприятието, що да ти дават пари, се пита задачата. И поради тази причина, за да не пишат консултантите бизнес планове, които са безумни, се ограничи това да имаш 50% от капацитета на подпомаганите активи. Второто много важно нещо е, че вече ще се иска като условие за допустимост да имаш поне 50% от суровината да ти е осигурена с предварителен договор, ако не ти е собствена продукцията, а суровината, разбира се, с земеделски производители. И трябва обаче тази 50% осигурена суровина база да се изчислява от първата прогнозна година от бизнес плана, което е реално като си изпълниш инвестицията, първата прогнозна година ще бъде примерно 2019, ако сега кандидатстваш. И тогава трябва да го осигуриш. Като 30 на 100 пък от суровината трябва да е от български земеделски производители, т.е. ще ви търсят най-вероятно за изкупуване на
са наобщо нещата и възможностите за подпомагане. Ако имате въпроси, защото не мога всичко да кажа, това са най-основните неща, перата, по които може да се кандидатства. Няма друго за пчелари. Но има опции за всеки един, който има и земя от вас, някакъв друг вид бизнес, също можем да го обсъдим. Така че, питайте каквото искате. Аз имам един въпрос. Да. Защо след като си кандидат са приема в дадена програма, Да. независимо дали си отхвърлен или прият, в случая отхвърлен, пишат само, че си отхвърлен, а не се обосновават за какво си отхвърлен. Документи неправилни, еди какво си, еди какво си, еди какво си. Само пишат отхвърлен. Това е въпрос. Не би трябвало да е така, трябва да се види при вашия случай, но лично аз, понеже се занимавам с обжалване също на много такива писъмца, почти винаги става ясно, що си отхвърлям. Ама те само изкарвате на таблица. Вие по коя точно програма говори? По мярка Г за увеличаване Да. пчелните. Еми, би трябвало да е изписана причината. Ако не е изписана причината, се връща отново за преписката за разглеждане, докато се уведоми бенефициента по надлежащия ред. Но това, пак ви казвам сега, няма какво да си кривим душата. Написано е, че трябва да е обосновано, но не. И почваме сега конкретно за всеки един да ръчкаме, да ровим, да се обаждаме, да питаме, да пишем.